Ден след като светът разбра за новия вид коронавирус Омикрон, в Нидерландия са каснали два самолета с общо 600 пасажери от Южна Африка. 61 от тях са оказали заразени с COVID-19, но не се знае още от кой вариант. След първия случай на Омикрон в Белгия. Съмнения за заразени с него вече и в Германия, и в Чехия. Как в Европа и в Съединените щати ще отговорят на новата заплаха? Започваме. Нови факти около катастрофата на магистрала Струма от македонска страна. Македонските разследващи предоставиха всички събрани от тях данни от разследването на София. И веке от утре двайца наши експерти от Институтът за судска медицина ке отпътуваат за София. Наличните тестове за учениците от 1 до 4 клас ще стигнат до 10 декември, предупредиха от Министерството на образованието. От здравното обещаха милиони тестове, но още ги няма. Кога ще пристигнат? За да не остане само следата от изгорелия автобус, в Република Северна Македония видяхме лицето на трагедията. За съпричастността в трагедията. След новините. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосов. Добър вечер. Още нови данни за българските разследващи от катастрофата на магистрала Струма. Македонските криминалисти изпратиха всичко, което са събрали на София. Какво могат да допълнят към картината? Подготвили сме разговор на живо след минути с македонски журналист. И още. Предварителните резултати от проверката на Регионалното министерство на фаталния участък от магистралата показват, че пътят не отговаря на съвременните стандарти, обяви служебния регионален министър. Изписаха двама от ранените при инцидента от Пирогов. Те са предадени на медицински екипи от Северна Македония и се връщат в родината си. Кои са жертвите на катастрофата? Техните истории вижте в след новините след минути в ефира ни. И така македонските разследващи предоставиха събраните от тях данни на българските си колеги. Съдебни лекари от Република Северна Македония, разбрахте, се очакват у нас, за да може да се ускори процесът по идентификация на загиналите в катастрофата на автомагистрала Струма. Какво е ясно до момента? Да видим следващия репортаж. Все още няма водеща версия за причините за тежкия инцидент на магистрала Струма, който отне живота на 45 души. Когато бъдат изготвени заключенията по всички назначени експертизи и в зависимост от тези заключения, тогава ще вземе някакво решение. И дали и доколко лошата маркировка, както вие се изразихте, е в някаква причина връзка с настъпилото пътно происшествие. Заключенията от първоначалните анализи изключват взрив, уточниха още разследващите. Категорично отхвърляне на предположенията, че се е превозвал бензин или че е имало въздействие на експлозиви, със сигурност не може да бъде заявено по-настоящем, но са извършени проверки, не са открити взривни вещества и остатъци от такива. Вече е извършен първоначален разпит на собственика на фирмата, която притежава катастрофиралия автобус. Разследващите от Република Северна Македония са представили и цялата иззета до момента документация, както и стенограмите от направените разпити. Предстои македонски експерти да пристигнат у нас. И веке от утре двайца наши експерти от Институтът за судска медицина ке отпътуваат за София, заради забързуване на постъпката на идентификация на загинатите и предаване на нивните тела на семействата. Разследващите от българска страна се надяват до края на следващата седмица загиналите да бъдат идентифицирани и тленните им останки да бъдат върнати на близките им. Кога ще приключи разследването, все още не е ясно. Македонската журналистка Елизабета Спасеновска от Слободен печат следи всички детайли около разследването на жестоки инцидент с автобуса в България. И сега я включваме на живо в емисията ни с няколко въпроса около последните новини. Добър вечер! Какви материали получиха българските разследващи от ваша страна и какво се говори по темата при вас в момента? Добър вечер! Поздрав до вашите гледачи най-напред.
Сакал Ивен за почеток да споменам дека денеска имаше голема застапеност во македонските медиуми токму пресконференцијата која што се одржа и на која што беше соопштено дека веќе ДНК материјалите се подготвени и спратени се во Бугарија, како и 8 записници од сведоци. Меѓу сведоците е и собственикот на туристичката агенција Бесатранс. Целокупната документација веќе е испратена, патува за Софија и се очекува во понатамошните денови да се појават и нови докази околу причинителите за оваа катастрофална сообраќајна несреќа. Инаку би сакала да споменам дека денеска веќе двајца од преживеаните патници кои што беа хоспитализирани во бугарската болница денеска се префрлени тука во Скопје. Од тоа што можам да го споделам еве со вашите гледачи, тоа беше едно навистина трогателно, сентиментално искуство. Ги пречекаа нивните најблиски, имаше и изјави за медиумите. Во текот на останатите денови на ридната недела ќе бидат префрлени веќе и наредните преживеани патници од оваа автобуска несреќа. Без съмнение, така ще бъдат посрещнати и останалите оцелели, когато бъдат изписани. Още един въпрос, Елизабета, около версиите, защото това е много важна тема. Като че ли все по-категорично се отрича тази, свързана с превозването на запалими вещества и горива? Човешка грешка ли е най-лансираната версия? Какво се говори при вас за това сега? Да, има много спекулации околу тоа. Меѓутоа не сум сигурна дали можам јас да пресечам. Дали можам јас да кажам дали се тоа фактори кои што ја предизвикале несреќата. Еве и денеска никој од обвинителите не сакаше да биде прецизен, никој не кажа дали е тоа човечка грешка, меѓутоа беа децидни и од изјавата на собственикот на агенцијата кој што негира дека се пренесувале запалливи материјали. А од друга страна и самите истражители велат дека ја отфрлаа оваа можност. Од друга страна се зборува и за патната сигнализација како еден од можните причинители за катастрофалната несреќа. Меѓутоа, велат истражителите, обемен материјал ќе треба да се преработи за да можат да на крајот да дадат конкретна информација за тоа што ја предизвикало несреќата, меѓутоа и што го предизвикало пожарот. Благодаря, Елизабета Спасановска, на живо от Република Северна Македония, за това какво се говори там тези дни за инцидента и разследването на магистрала Струма. Ще бъде и много важно на това какво е излязло от разпита на собственика на туроператорската фирма. Очакваме която да разберем. Е собственики на автобуса. Сега, от болница Пирогов днес изписаха двама от пострадалите, разбрахте, при катастрофата и медицински екипи ги връщат в родината. И нови данни за магистралата, предварителните резултати от проверката на регионалното министерство на фаталния участък на магистрала Струма показват, че пътят не отговаря на съвременните стандарти. Служебният регионален министър Виолета Комитова коментира темата пред Георги Любенов. Гергана Гайдарова се намира пред болница Пирогов сега, първо за състоянието на останалите в болницата. Здравей. Здравейте! Да кажем, че днес всъщност от тук са изписани 17-годишно момиче и 49-годишен мъж в стабилно и добро общо състояние. Както стана ясно, те са посрещнати и от своите близки в Република Северна Македония. Всъщност лекуващия ги тук екип ги е предал на лекари, на македонски лекари, а в момента те вече са настанени и в лечебно заведение в Скопие за долекуване и тук остават още петима от пострадалите при тежкия пътен инцидент на магистрала Струма. Четирима от тях са в стабилно и добро общо състояние, а петият човек, който вече претърпя две операции, е в стабилно състояние. Иначе служебният регионален министър днес коментира пред Българската национална телевизия и някои въпроси
чувствителни около тази отсечка на магистрала Струма. Виолета Комитова коментира дали тази магистрала всъщност е магистрала, има ли всички документи и дали пътя отговаря на съвременните изисквания. Отговорите вижте в материала, който подготвихме с колегата Цветелина Катанска. Според служебния министър на регионалното развитие Виолета Комитова, най-сериозният проблем на участъка на Струма е, че пътят няма Акт 16. Този път не е нито магистрала, нито скоростен път. Той е започнал като проект през 2002 година. Като обикновен път Е-79, той е имал ограничение в скоростта 90 км. Много странно, още не мога да ви кажа защо. През 2013 се решава да се вдигне скоростта на 120 км. По думите и в този участък не може да се шофира с такава скорост, защото пътя не отговаря както като габарити, така и като наклони. Комитова коментира и мантинелата, която отделя основните платна от това за почивка и в която първо се ударил автобуса. В крайна сметка в това състояние към днешна дата имаме договор възлагане от 21 април тази година. Господин Беличев е още шеф на автомагистрали. Възлага на две частни фирми да се поднови маркировката. И за съжаление тя още не е завършена в пълния си обем. Иначе тази злощастна мантинела е направена по проект от 2002 година, когато нормите са били такива. Тя не е извън нормите. По-късно се въвеждат мантинели с полегати участъци в двата края. Стоян Беличев от старото ръководство на автомагистрали коментира за БНТ, че докато той е бил в дружеството, дейностите по възстановяване на маркировката са започнали, но как продължават след неговото оттегляне, няма информация. Три големи и няколко по-малки фамилии от Република Северна Македония загубиха близките си в катастрофата на магистрала Струма. Бащи, майки, брати и сестри. Цели села край Скопие потънаха в траур. Събираме техните думи, защото са важни и за да разкажем историята им в рубриката След новините. Сега в студиото ни е Александър Марков, който беше заедно с тях. Здравей. Здравейте. Ние бяхме в Република Северна Македония, водени от разбирането, че за да имаме по-големи шансове в бъдеще да избегнем евентуални такива трагедии, добре е да погледнем човешкото лице на тази. Вторачени въпросите за качеството на пътя, знаците и мантинелите, добре е според нас да си зададем много важни въпроси, а именно как тази трагедия повлия живота на десетки хора в югозападните ни съседка. Цели фамилии загубиха най-свидните си. Нашия разказ за тях след минути. Благодаря, Сашо. Веднага след новините ни. Останете с След новините. И другото важно от деня, от обещаните от министъра на здравеопазването 1 милион теста за ученици вчера, все още пристигналите са едва 168 800. Това съобщават от Министерството на образованието. Така, заедно с резервите от предишните доставки в склада на БЧК в село Лозен са налични 283 100 теста, които едва осигуряват присъственото обучение на децата от 1 до 4 клас до 10 декември. От Министерството на образованието и науката съобщават, че продължават да чакат с нетърпение анонсираните от Здравното министерство още милиони тестове, за да се върнат в клас учениците от 5 клас нагоре. Към данните за динамиката на коронавируса за последното денонощие, 2488 нови случаи при 40630 теста, 6% от тестовете са положителни. През вчерашния ден са починали 105 души. В болници се лекуват повече от 6600 пациенти, а около 800 от тях са в интензивни отделения. Поставените дози ваксина за последните 24 часа са близо 21 500. Така общия брой на хората с завършен цикъл на вакцинация в България вече е близо 1 милион и 750 хиляди души. Белгия затяга от днес ограниченията. Вчера в страната беше потвърден първия в Европа случай на новия вариант на коронавируса – Омикрон. Десислава Апостолова разказва за ситуацията там. Властите в Белгия решиха да затворят временно дискотеките, а останалите заведения и нощните магазини да работят до 23 часа вечер. На една маса в заведенията ще се допускат максимум 6 души, задължително с COVID-сертификати. Ограничават се частните партита, а спортните прояви отново ще се провеждат без публика. Работата от вкъщи става задължителна, където това е възможно. Ясно е, че настоящата ситуация не е стабилна. Положението в здравеопазването не е стабилно. Виждаме, че общо практикуващите лекари са напълно претоварени. Виждаме това и в интензивните отделения, където натиска продължава да расте.
Повече от 23 000 са новозаразените за последното денонощие в Белгия. 36 са починалите. Близо 90% от 11-милионното население на страната са напълно вакцинирани. Според премиера Дакро, без вакцинациите ситуацията в болниците щеше да е немислима. В Белгия започна и поставянето на трета подсилваща доза за всички. Ще се вакцинират и децата над 5 години, а по улиците ще бъдат организирани мобилни центрове за бързи тестове. От днес третата доза ваксина срещу COVID е достъпна за всички пълнолетни французи. Целта е да се насърчи вакцинирането като противодействие на новата вълна на пандемията. Трета доза се препоръчва 5 месеца след поставянето на втората. Сега тя е условие за валидността на здравния пропуск за хората над 65 години. От 15 януари ще е нужна на всички французи над 18 години, за да имат достъп до редица обществени места. PCR-тестовете ще важат само 24 часа, а не 48, както е сега, след интензивна кампания на здравните власти. Над 69% от французите или близо 47 милиона души вече са вакцинирани с две дози. Без ваксини остават едва 6 милиона. Нидерландия съобщи за 61 заразени с коронавирус при два полета с около 600 пътници от Южна Африка. В момента се изследват пробите им, за да се изясни колко са носителите на южноафриканския вариант Омикрон. От външното ни министерство препоръчаха да се избягват пътуванията до южноафриканския регион. Съединените щати ще ограничат пътуванията от Южна Африка и 7 други африкански страни като мярка срещу разпространението на вируса. От понеделник само граждани на Съединените щати ще могат да пътуват от тези райони. Към тях спадат страни като Ботсвана, Лесото, Зимбабве и Намибия. Така Вашингтон се присъединява към подобни мерки, предприети от Евросъюза, Великобритания и Канада. Световната здравна организация нарече новия вариант на COVID-19 Омикрон и го обяви за будещ безпокойство. Той е силно мотивиран. Компаниите, производителки на ваксини BioNTech и Moderna очакват скоро да разполагат с данни дали препаратите им пазят от новия COVID-вариант. Ужасяващите истории, които разказваме тези дни от пътищата на България, изглежда нямат особен превентивен ефект. Две жертви на пътя Русе-Карнобат, четирима са болници. Инцидентът е станал след обед край село Беловец. Андрей Кючуков е там сега. Какво точно се е случило? Здравейте, намираме се точно до мястото на инцидента край село Беловец. Тук на главния път Русе-Кубрат, при ясно време, слънчево време, на прав участък се удрят челно два автомобила. Как се случва това? Единият пътуващ към Кубрат изпреварва товарен камион, като преди това е преминал непрекъснатата линия. В него са пътували 18-годишен шофьор, който е получил книжката си точно преди 12 дни. Той е починал на място. Зад него е била 42-годишна жена, също загинала на място, а до шофьора е бил 21-годишният и син, който е в стабилно състояние. В другият автомобил, пътуващ към Русе, е имало също трима души, мъж със съпругата му и нейната майка. Друго, което трябва да отбележим, е, че този път Русе-Кубрат бе основно ремонтиран през последната година, тъй като целият бе осеян с дупки и тук имаше множество протести по този повод. Това е от тук, колеги. Благодаря. Път в добро състояние, но неправилно изпреварване и фатален резултат. Две жертви. Отиваме към политическите новини. Последен ден на преговори днес по политиките, които трябва да залегнат в бъдещето коалиционно споразумение между Продължаваме промяната, БСП, Има такъв народ и Демократична България. От Продължаваме промяната определиха разговорите като конструктивни и прагматични. Като победители в изборите, те ще получат първия мандат за съставяне на редовно правителство. Ирина Цонева за разговорите и за резултата сега. Добър вечер. А отбор на България, така се председателят на Продължаваме промяната Кирил Петков, определи днес в края на всички срещи общо 18-те преговарящи екипа по политиките, които бяха обсъждани. Той подчерта, че когато става дума за националния интерес, се е видяло, че партийната принадлежност няма значение. А всички хора от всички партии, 4 на брой, са дошли на тези преговори с ясната идея да представят проблемите, но и да намерят общия път към тяхното разрешаване. Вижте сега още от последния ден на разговорите по темите финанси и външна политика. Дни след като партиите се разбраха пенсиите да останат увеличени с 120 лева, една от темите, по които те се разминаха, беше дали да бъде увеличен осигурителния праг.
кой колко ще спестява за старините си, си е негова работа. Ако някой получава 6000 лева на месец, 8000 на месец, да се грижи за себе си. Когато се пенсионира, ще му падне с 10 пъти, с 20 пъти, ако трябва, ще му падне дохода, ако не се е погрижил за себе си. Това, което му се гарантира от пенсионно-осигурителната система, е, че няма да трябва да разчита на помощ на други. Според БСП обаче пенсиите не трябва да бъдат еднакви за всички, а всеки да получава доход според своя принос в системата. Пенсионната система е разходно покривна. Тези, които сега работят, де-факто изплащат пенсиите на сегашните пенсионери. Тоест, колкото повече човек с висок доход плаща осигуровки, им неговата тежест е по-голяма и след това неговия заместващ доход ще бъде по-голям. Затова хората са стимулирани и трябва да се стимулират да изсветлят своите доходи и това е начинът чрез увеличаване на максимално осигурителен праг. От Продължаваме промяната отхвърлиха възможността да отпадне изцяло прага, но също подкрепиха промяната му. Така, ако няма праг, тази социалност става безумно висока, нали? Тъй като ти не можеш да потребяваш 10 пъти повече, отколкото някой друг. Но нормално е, когато нараства средната заплата, средната употреба на ресурс от тези системи, прага да нараства пропорционално на това. Повече ред и контрол в пенсионната система поискаха от Има такъв народ. Докато ние не сложим ред в това каква е социалната политика, каква е пенсионната политика, каква е социалната реформа и пенсионната реформа, и те ясно да гарантират справедливостта, за която и БСП говори, и вие говорите за това нещо, ние до тогава пак ще смесваме нещата и отново ще направим тоя микс, който и в момента съществува. Участниците в дискусията се обединиха и около мнението да бъде променен начина, по който се определя минималната работна заплата. Общото становище е, че тя трябва да е процент от средната за страната. Очаквано темата за отношенията на България с Република Северна Македония беше една от водещите в рамките на дискусията в сферата на международните отношения. Общата теза, около която се обединиха всички участници, беше в посока активизиране на диалога с западната ни съседка. Продължаването на сегашния блокаж на преговорите на Република Северна Македония с Европейския съюз не е в интерес на България, която така и не успя да обясни добре своята позиция на своите европейски партньори, камо ли да получи подкрепа за нея. От Има такъв народ заявиха, че за България разширяването на Евросъюза на Западните Балкани, в частност със Северна Македония, е от стратегически интерес, цел да сме заобиколени само от приятели, съюзници и партньори, и процесът трябва да се разблокира, но с дълготрайно решение. Ние смятаме, че всъщност България, българския парламент и бъдещия такъв, също и правителството, трябва да излязат с общо становище, да предпотвърдят своята рамкова позиция. Трябва да се търси трайно и устойчиво решение на спорните въпроси, като предпоставка за напредък в процеса на присъединяване на страната към Европейския съюз, при последователно отстояване на националните интереси на България и без да се правят компромиси по отношение на историческата истина, основана на документи и факти. Мисията на външната политика на България е да се създаде изцяло нов имидж на страната, в това число и по отношение на Република Северна Македония, подчертаха от Продължаваме промяната. На нас ни е важно да запазиме добронамерения тон на преговорите и да запазим всички досегашни елементи от преговорната позиция на България. Досегашните елементи на преговорната позиция на България, а именно тези пет искания, които са съгласно декларацията на Народното събрание, могат да залегнат в една активизация на диалога с Република Северна Македония. В течение на разговорите от БСП се обединиха още за отпадане на санкциите с Русия, а от другите три партии настояха за бързо влизане в Шенген, Еврозоната и Европейската организация за икономическо сътрудничество, както и за отпадане на визите с Съединените щати. Утре е ден за почивка, а в понеделник започват лидерските срещи, на които трябва да бъде определена структурата и проектосъстава на бъдещия кабинет, с който България да бъде управлявана през следващите 4 години. Благодарим много на Ирина Цорнева. Задачите са формулирани, да видим сега кои хора ще се вземат с тяхното изпълнение.
ГЕРБ ще подкрепи състава на новото правителство с мотив, че страната ни е в три тежки кризи – мигрантска, COVID и финансово-икономическа и трябва да се действа. Лидерът на партията Бойко Борисов съобщи, че едно от първите предложения, които депутатите на ГЕРБ ще внесат в новия парламент, е за мораториум върху тегленето на държавен дълг. Нямаме план за възстановяване. Всеки понеделник се тегли по половин милиард. Всеки понеделник, без да се знае за какво е. Близо 4 милиарда се задължиха. И затова е едно от първите предложения, които ние ще направим в парламент, като влеземе, живот и здраве, е мораториум веднага върху тегленето на дълг. Нека новото правителство си прецени, трябва ли му, не трябва ли му, колко му трябва. Голямото коледно пазаруване започна. Стартът беше даден с черния петък и очакваните намаления, които на места продължават. Как вървят продажбите в търговските центрове? Нивелина Няголова провери във Варна. Голямото коледно пазаруване започна. Тази година имаме черен уикенд и намаления дебнат от всякъде. За търговците в моловете това е първият черен петък от началото на пандемията. Затова и намаленията започват от 20 и достигат до 70%. И за да привлекат повече клиенти, примамливите оферти в магазините продължават с дни. Кампанията варира целомесечна, за цяла седмица, петък, събота и неделя, така че все още има атрактивни оферти. Всъщност ние няма как да имаме очаквания в момента, тъй като ситуацията е доста динамична и смятам, че въпреки всичко се справяме доста добре. Въпреки всички ограничения, хората, нали, както виждате, мола е пълен и живота кипи. А хората обикалят магазините в търсене на най-изгодните оферти. Има изгодни предложения и напазарувахме за семейството. Идват най-хубавите празници, така че мисля, че време е наистина да се раздвижиме, да забравим за пандемията и да си пазаруваме, да си доставим удоволствие на нас самите. Трябва да придружа съпругата, да ѝ доставя това удоволствие, да напазари, да се повесели и така нататък. Аз иначе лично не съм така привлечен от черния петък, сам за себе си. Тоест, вие чакате в кафенето, тя се пазарува. Точно така. И се информирам. Всички възможни вестници съм си купил, да се информираме за актуалната обстановка. Все пак тази година потока от хора за черния петък е по-слаб в сравнение с минали години. Освен с изискването за зелен сертификат, експертите обясняват и с факта, че заради коронавируса масово търговците пренесоха дейността си в дигиталното пространство. Една от най-успешните български културни организации зад граница, Арт Център Берлин, празнува 5 години от създаването си. Частният културен център среща сънародниците ни с българското изкуство и с много от обичаните актьори, писатели и творци. Вижте. Зад Арт Театър стои една жена с лъчезарна усмивка, заразителен ентусиазъм и невъобразима енергия. Катя Костова живее в Берлин вече повече от 20 години, но преди 5 създава организацията, която се превръща в културна институция. Арт Театър не е просто зала в един град. Арт Театър е във всички големи германски градове, където се събират хора, които обичат българския театър, българската култура, българското изкуство. След голямата Татяна Лолова по покана на Арт Театър в Германия идват десетки театрални постановки. През 2018 започва проектът «Български актьори четат съвременни български автори», който публиката очаква с огромно нетърпение. Още една година по-късно започват и вечери на българското кино, на които не само се представят нови и любими ленти от големия екран, но зрителите се срещат и с екипа на филма. Това даде възможност на хиляди хора в Германия да гледат българско кино. Аз самата правя всичко това заради емоцията, която оставят събитията, които организираме в публиката и в мен. Най-интересното започва, когато спектакълът свърши, и казва Катя Костова. Тогава започват разговорите, срещите, приятелствата. По време на пандемията единствено благодарение на Арт Театър в Германия достига българско изкуство. Дори и в момента постановката «Любовни писма» с Яна Маринова и Свежа Младенов е на турне в Германия. А през 2022 година планът е всеки месец да има по една театрална постановка и по една кинопрожекция. И то не само в Берлин. Честит рожден ден! Този слънчев ден в България! Поздравяваме слънчевия рожден ден на Арт Театър! Нека се множат още много пъти по 5. Бъдете здрави, салоните винаги да са пълни. Там където сърцето пее весело. Празничното настроение завладя Страсбург, където отвори врати най-стария и най-голям коледен базар в Европа.
За разлика от миналата година, когато заради пандемията пазарът така и не се състоя, сега хиляди жители и гости на града вече се наслаждават на чаша греено вино или горещ шоколад. Достъпът е възможен само с зелен сертификат и маска. Усилието си заслужава, защото Елзас и Страсбург са сред най-красивите места, особено по това време на годината. Да, и на фона на тези кадри. 20 градуса в България днес. Какво време очакваме утре, ще разберем от Ева Кикерезова в прогнозата само след минути. Мидано да е пак същото според мен. А сега останете с след новините, истории от първо лице на хората, свързани с инцидента на магистрала Струма, разказани пред колегата Александър Марков. Спокойна вечер. Спокойна вечер.